Кричи, тогава записваш. Да. Светне червено, записвам ли, бе? Влизай! Светне червено. Ей, това са червено, записвам ли? Да. Сигурно ли? Да, Записвам ли с червено? да. Айде, давайте. Айде, записва. Боже, сега какво става? Не знам. Какъв е този? Не го виждаме. Градините ни. Защо не се вижда, бе? Сега срещам фронта. На кой ли е? Лампа 6. Момент. Зум. Скъпи днес сме се събрали в този уречен час, в този уречен момент, ден и минути, за да почетем нашата всеобща благодарност към вас, за да ви удостоим с нашето внимание, любов. Лентата ще ми свърши. Продължавай, давай. Давай. И искаме да ви кажем, че ви благодарим, че правите дните ни по-красиви. Благодарим ви, че правите нощите ни също още по-красиви. Горя! От любов към нас. От любов към вас! Усмихваме с вас. Благодаря ви, че не дарявате с прекрасните си усмивки. Лампа 3. Не ви дами! Още да. Мъжете от Украини. Ви благодаря ви. Ще ни търпите, дори когато ви настъпваме. И за невероятното удоволствие да танцувате с нас. Браво! Благодаря ви за аромата на парфюма ви, както и за грацията на движението. Че с вас никога не е скучно. Благодаря ви, че ви има. Също така ви благодарим за прекрасните очи, за вечните докосвания. За чувствените прегръдки. Благодарим ви за добрите сърца. Вие, че не позволявате да танцуваме дори с чужди жени. За шеместяваща дори и покажавам. Кой ме е виждал по пижама? Кой ми каза? Той така ми каза, нали? Той така каза да направи. Благодарим ви, че сте добра и понякога откачена компания. Благодарим ви, че ни обичате такива каквито сме. Кой е? Ето за накрая. Благодарим ви, че ни правите по-добри и благодарим ви, че сте момичетата на Лукариби. Още веднъж! От тук, от Бранджи и Локарибе! Добре. Добре, какво следва? Меренге, бачата, салса. Чакай, продължаваме. Добре. Продължаваме. Това е за тебе? Това е за тебе, пане, това е за Красимира. Мерси. Да, естествено. Това е моята. Айде пак.